края на годината се навършват 5 години, откакто ни напусна любимецът на поколения българи, големия Стефан Данаилов. Близките му подемат инициатива, за да бъде изграден паметник на Ламбо в София. Къде да бъде поставен обаче се превърна в препъни камък пред Общинския съвет. По темата работи нашия колега Юлиан Стоянов. Юли, има ли вече решение? Здравей, Марина. Намираме се пред Народния театър. Именно тук близки на обичания актьор Стефан Данаилов искат да бъде поставен неговия паметник, но не на същото мнение са общински съветници, както и независимите експерти от експертно-художествения съвет. Според тях по този начин ще бъде нарушен историческия облик на София. В крайна сметка, къде ще има паметник на Стефан Данаилов, ви разказваме сега. Ау, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Да. Прегръщах ветрове. Малко след смъртта на Ламбо, майката на сина му започва да събира подписка за изграждането на негов паметник. Ето това е мястото, което е определено в проекта за паметника. Между точно, той е доста висок паметника, трябва да ви кажа. С главата му е над един постамент, който е висок. Има основание да бъде паметника на това място, до Народния театър, до парламента, до Витис, надпис сега, където е бил професор. Но желанието на неговите наследници няма да бъде изпълнено. След две обсъждания в рамките на година, независими експерти взели единодушно решение, че Народният театър не е мястото, пред което да бъде издигнат паметникът на големия актьор. И не променяме своето становище. Пак казвам, нямам нищо против да има паметник на Стефан Данаилов. Нямаме нищо против самия проект, който видяхме от нашия голям скулптор Вежди Рашидов. Просто да не го прекаляваме. Не искаме да се пренасища, претрупват пространствата историческите в центъра, които ги знаем и които трябва по някакъв начин да съхраним тяхното звучение през годините, не да ги донатрупваме. Едно от обясненията на професор от експертно-художествения съвет е, че градската градина също е паметник на културата. И ако се препълни с бюстове и скулптури, ще се наруши историческия й облик. Той е част от историческият облик на София и не само на София, на България. Заслужава един паметник, защото обособява един период от историята на България, на София, на театъра, на киното, на политиката. Имаме още голяма плеяда, десетки велики актьори от Народния театър. Ами ако и техните наследници и така приятели пожелаят и те да бъдат увековечени в градската градина, какво правим? Експертно-художественият съвет предлага паметника на Стефан Данаилов да бъде в тази градинка, близо до мястото, където е живял. Той е живял там. Тук е творял, тук е работил, тук е обичал и всъщност това е значимото за него. Един човек остава след себе си онова, което е сътворил. Да, хранил се, спал е в тази къща. Целта е младото поколение да минава и да вижда по някакъв начин този човек. Дори да попита, бе, кой е този? И ще каже, той това направи, той така направи. И това е паметта за него. Аплодиран от публиката дори и във времето, в което неговата политическа обвързаност с БСП разделя българите. Какъв политик съм аз? Никога не съм казал аз политик. Аз артиста, аз Ламбо, аз ставам политик. Не. Не ми се иска паметта на Стефан Данаилов, толкова уважаван от всички ни човек и артьор, да бъде политизиран. Паметник ще има, където и да е. Този паметник ще има огромно значение за софиянци. Официално решение от Общинския съвет няма, но то ще бъде взето според мнението на независимата комисия. Създай ли не, ще подкрепите ли паметника да бъде пред Народния театър? Ще подкрепя създаването на паметник на Стефан Данаилов. На кое място е въпрос на дебати в комисията. Според вас къде трябва да бъде този паметник? Според мен трябва да бъде там, където експертите и политиците и всички ние намерим общо решение. Дали ще е пред Народния театър, дали ще е в градинката с неговото име. Въпреки различията и несъгласията, експерти и политици са убедени. Говорили сме си, да, той беше общителна, така отворен човек за диалози. Ламбо е изключително явление в българския театър и в културния живот. Ще има негов паметник. Докато аз съм нощ, ще щъкам да го направим, моля.
За Събуди се, Юлиан Стоянов.